Ти малки тюкли си имаш сега. Колко ресурси е снимате? 1280 на 80 20. 12 минути ще падне батерията. Намали ли я ти? Много ми те перат ръцете. И моите. Проверява пуските скъпи. Как не са проверили. Абе да се отрепват таки звери, ти пречат само пътищата. Да, възможно се. Но той прегазва хората. Те си стоят на пазара, нали така? Не. Тъй край